времето с точност от 50% след 10 дни. Прогнозите на изкуствения интелект са малко по-добри, около 55%. Но екипът на германската метеорологична служба е сигурен, че тази малка разлика ще се увеличи значително. Моделите могат да изчисляват прогнози минута по минута, без суперкомпютър. Революционизира прогнозите за времето, като позволи на приложенията да се актуализират постоянно. Изкуственият интелект може да коригира валежите по-често в бъдеще. Метеорологичните услуги в момента са достигнали някои прогнозни граници. Те разглеждат количествата валежи, наблюдавани през последните 20 минути. Така моделът изчислява прогнозираните регионални валежи за следващите 90 минути. Често неточно. Експертите се надяват, че изкуственият интелект ще се справя по-добре. Можем да ги адаптираме по-точно към заявките на потребителите, независимо колко добро е физическото представяне. И това ще ни помогне да кажем с по-голяма степен на точност дали има вероятност да вали. Технологични гиганти като Google и Microsoft отдавна са разпознали потенциала на технологията. Моделът GraphCast, например,